Библиотека Православно християнче представя. Свети Климент Охридски. Приема се, че равноапостолните просветители на славянските народи, свети свети Кирил и Методий, когато се отправили към Моравия, взели със себе си от своята родина юношата Климент. От това заключаваме, че той се е родил в Солун или някъде в неговите околности. Климент придружавал своите учители в Рим, където бил ръкоположен в свещенически сан от римският папа Адриан II. След смъртта на свети Методий, архиепископ Моравски, 885 година, немското духовенство изгонило из Моравия апостолите на славянската реч. Тогава свети Климент с някои свои събратия намерил добър прием в България, която вече официално била приела християнството и имала нужда от учители на славянски език. Благоверният цар Борис Михаил изпратил Климента 886 година в югозападната половина на своята обширна държава в македонската област Кутмичевица с главни градове Дево и Охрид. Там той работил с голяма ревност между новопокръстените българи като учител и свещеник. На събора в Преслав 893 година Климент бил избран за пръв епископ на българския език. Като свещеник и епископ той неуморно работил 30 години от 886 до 916 година за утвърждаване на християнската вяра сред своя народ. Денем той обучавал деца и юноши, а нощем се молил и пишел, превеждал книги от гръцки на български език, съставял проповеди за празници, които сам произнасял или неговите ученици ги прочитали пред новопокръстеният български народ. Построил църкви и манастири, с молитвата си извършвал много чудеса. Той опростил глаголицата и съставил буквите на тъй наречената славянска азбука кирилица. Само в западната половина на тогавашна България свети Климент имал около 3500 ученици, които приемали свещен сан и постепенно измествали из България гръцкото духовенство с неговият непонятен за простият народ гръцки език. Като си приготвил предварително гроб в основание от него манастир свети Пантелеймон, свети Климент починал на 27 юли 916 година. След смъртта му Господ го прославил с благодатни чудеса. Служба и жития на свети Климент са съставени от негови непосредствени ученици или от далечни наследници на епископската му катедра, като знаменитите охридски архиепископи Теофилакт и известният канонист Димитрий Хуматиян. Българската православна църква чества паметта му и на празника на всичките свети седмочисленици Кирил, Методий, Климент, Наум, Сава, Гораст и Ангеларий. Част от мощите на свети Климент Охридски се намират в Македония. Те се съхраняват в манастира свети Пантелеймон, град Охрид. Главата на светеца се съхранява в гръцкият манастир свети Йоан Кръстител около град Солун, където той е бил постриган за монах. Мощехранителницата с главата на Охридския чудотворец беше наскоро в България и православният български народ се поклони на светите мощи.